Намираме се в Българското неделно училище Извор в белгийския град Антверпен. Училище, създадено от социокултурното сдружение Извор през 2024 година с много ентусиазъм и надежда за по-добро бъдеще на децата на България. Учителският екип се състои от мотивирани професионалисти, които с търпение и обич потопяват децата в културното и езиково богатство на България. В неделните дни по график се провеждат занятия по български език и литература и по родинознание, като се обучават деца на различна възраст с различна степен на владеене на български език. Предвидени са репетиции по народни танци, ателие по творчество и традиции и учениците участват и в тях с голям интерес. Още от създаването си Българско неделно училище Извор в град Антверпен работи по национална програма Роден език и култура зад граница към Министерството на образованието и науката в България. А за учебната 2025-2026 година с заповед на министъра на образованието и науката училището е включено в списъка на българските неделни училища в чужбина. Освен допълнителните занимания в ателието по творчество и традиции и в залата за танци, училището осигурява на учениците възможност за забавление и свободна игра. Децата се поощряват да говорят на български език и по време на междучасията, като се стимулира развитието на социално-комуникативните им умения. Създават се приятелства, по-големите се учат на внимателно отношение към по-малките и по този начин се подпомага изграждането на културна идентичност и формирането на сплотена общност при младите поколения. Заниманията по народни танци се радват на силен интерес от страна на деца и родители. Членовете на Сдружението и родители-доброволци под егидата на Родителския съвет участват активно не само в извънкласните занимания, но и в организирането на работилнички за мартенички и коледни работилнички, както и в подготовката на тържества по повод честването на важни дати от българската история. За децата е прекрасно да виждат родителите си толкова близо до тях в различни училищни проекти и така се подхранва интересът им към български език, българската култура и традиции. Съвместната ангажираност на учениците от различни класове и техните родители от своя страна спомага за укрепване на българското самосъзнание и запазване на родовата памет. Хайде сега да опитате вие. 1, 2, 3. Силно! Сдружение Извор Антверпен цели още от създаването си една образована, сплотена и отговорна към бъдещето си българоговоряща общност. И наистина мотото на българското сдружение "Заедно сме силни, нека сме силни" въплъщава завета на нашите предци, а именно: когато сме обединени, можем всичко. Щастливи деца, щастливи родители. Заедно сме силни, нека сме силни. Сдружение Извор и Българско неделно училище Извор, град Антверпен.